И така, хора, ето ми го втория клип. Няма на трябва аркана. Като цял клипчета ми на лига ще бъдат така някъде 2 минутки, 2-3 минутки. Искам да се извиня от първия клип, в смисъл, аз когато мога ще говоря с този OP листа сегарена. Така че извинете за недоразумението, ако не сте разбрали. И от време на време ще играя. Малко ще си намаля саунда. Малко да пофармя. И така, общото в клиповете ми на лига, пак повторям, няма да се чак толкова дълъг, смисъл някъде 5 часа и 7 минути. Те ще ми бъдат някъде към близо 10 минути, тъй като аз ще снимам накрая как ги трепим. Аз естествено само с Кензал ще играя. В момента събирам за next level. Да дигна. О. Ти бой ли си просиш, а? Rampage. Още един кип ще стане Unstoppable. Ще ми даде тази титла върховна. Да, между другото, Фиора и Аш са авка, т.е. те са квитнали. И те са тотални нобове, но успяваме си някакси да ги разкилим. И общо взето, дори не знам какво значи общо взето, да викам общо взето, какъв съм прост. Да, и аз докато не дигам 30 лева няма да играя срещу хора. Unstoppable! Така се прави дабл кил. Хубаво, че имам бързото хабене на ресурсите, не шегам се. Инхибитора унищожихме на тези дъвки. И така... Аз сигурно... между другото, първият клип го снимах вчера. Не вчера, оня ден, когато... Защото аз не помня кога съм го качил. Просто аз през някъде, през един ден, през 2 дни ще кача клипове на лига. По тази битка загубихме. Ние с този похода тук се приготвихме и загубихме много време. Стига бе! Умрях. Войне. Ето. Нямам бързо излизане от глоба. Така че нямам много да ви губя тъпло време. Не шегам се, не ви е тъпо. Хора, сега разберете, ако питате и искате да знаете, или искате да знаете. Аз като цяло не мога да снимам. Поправям се. Аз не мога да снимам с някой друг. Ако искате да снимате, да играете с мен, може, ама няма да се чуваме. Хедсета ми заде багажа наскоро и описмете. И от тогава съм само на лаптопа. В смисъл, толкова колоните на лаптопа, иначе бях с цял хедсет. Не бяхте видели клиповете, какви хубави ставаха без такива штракания. Сигурно сега ги чухте. И доживях да видя Супер Миньон.
Ани! Как мазно само. И така, дами и господа, нахлупваме вътре. Може да го сцепим той чудо на чудесата. Ама то трябва инхибитора ли да цепнем бе, иначе. Йо, 16 левел дигнах. Ето! Унищожихме инхибитора. И да, хора, това са най-големите моменти. Дано да не ме прокудят, както при време направиха. И да, връщам се след малко. Така, приятели, това като цяло беше от видеото. Спечелих доста РП. Аз казах РП IP. Какво РП ме гони мен. Още събираме за пантеон и има май, ако в миналото видео съм бил 5 левел. Вече съм 6, така че честито ми 6 левел. И да. Пак повтарям, може да ме добавите в приятели, т.е. имам предвид тук на Friend List. Като натиснете на Friend List, тук Add Friend, пишете Dark EAGL 3. И да, това ми не има. И не мога да се допасам. В регион Northern and East съм. Така че не ме търсете по другите региони. Аз бях Dark Eagle. Благодаря, че гледахте.